Здравейте! Аз съм Анги Пашова, експерт по здравословно хранене, а темата ни днес е водата и стрес. Всички знаем, че стресът може да причини сериозни здравословни проблеми. Знаете ли обаче, че всеки стрес се регистрира във водния компонент на тялото като дехидратация? И обратно, в мига, в който се обезводним, това на клетъчно ниво се изразява като стрес. С други думи, външният стрес предизвиква дехидратация, а тя води до вътрешен стрес. Попадаме в омагьосан кръг. Според китайската медицина, страхът и стресът са свързани с елемента вода, а той контролира бъбреците, мозъка и централната нервна система. За да избегнем разрушителния ефект от стреса и да поддържаме баланса в тялото си, е важно да сме добре хидратирани. Винаги носете със себе си вода и не забравяйте, че тялото има нужда от вода през целия ден.